тази къща в какви цветя е целът. Лил е бати готиното дворче, майко. Чингията с мотори е сега завиха тук нагоре по улицата. Пригответе се да завиете надясно след 800 метра. Далото на някой тук. Още по-тесно не можах ли да го направя? Вземете втория десен завой. Майко. Пригответе се да завиете надясно на колелото след 80 метра на първия изход. Гледайте пияниците тук, как са ги нарисували. Ай, гасна тоя говна. Голия плат с една кола не има. След 100 метра бабе, следите надясно на колелото на първия изход. Ето оригинален французин, черния. Една мацка си седнала на скутърчето там. Един път е точно тук, от този завой, сигурно 40-50 км в час излезнах, веднага след завой имаше ченгията, само ме изгледаха, явно, защото той има 50 ограничения, ама за камион си е бързичко. Само преметам камерата от ръка в ръка, бати готината къща. Че не мога включвам скоростите. Глей сега как застана тоя стварен нове майка и мръс.
готвил от къща. Майко мила, майко мила. Що не си ме тук родила, майко мила? Е, така искам да живея в такова селце, тихо. Всъщност това не е селце, това си е малко градче. Защото е, като гледам, няколко километра е дълго. Ама е така тука да живееш, само да няма път, да не минава път през селото. Да няма идиоти с камиони. Хич, мръдни още малко по... на пътя. Пак. Карайте 31 км. Снимахме го селцето, много готино. Тия къщанци са много яки. Легуидон. Легуидон. Сказваш селцето. Аре, ванда, да.